Преди 20 и няколко години към Българска академия на науките, тогавашния Машино-електротехнически университет в София, се създаде една група по феноменология. Академик Саботинов всъщност инспирира този процес и за изучаване на ултрасенсорни, екстраординерни и феноменални явления в нашата природа. От към физична гледна точка, може би. Чисто научна гледна точка. Тук не може да се касае само за физика, касае се за химия, биология, медицина, защото феномените са свързани един път с нестандартни процеси в околната ни среда, а тя включва и космоса, близък, далечен, земята, подземните структури, които се намират по нас. Които всичко влияят на един организъм. И влияят наистина на човешкия организъм, на цялата биосфера. Тук имаше и претенции да се разглежда и екологията като структура. Тоест комплексен подход, който беше естествено приоритет на чисто академични среди, но постепенно се появиха и идеи за включване на феномените в България. Говорим още на времето покойната Ванга. Имаше още други интересни хора, които се занимаваха и с нетрадиционна медицина. Последователите на Бялото братство на Петър Дано, Бейса Дано. И от тук нататък нещата се развиха, събраха се хора с възможности, говоря в областта ултрасензорика. Мои колеги физици като Игнат Игнатов, професор Антонов, който водеше биофизиката към Софийския университет, разработиха Кирлиан фотографията, методи за измерване активността на водата чрез ъгъл на умокряне. И науката се развиваше, изследваха Джуна Давиташвили със специална апаратура с така наречените тунелни ефекти на Джозефсон при свръхниски температури. Тя в България идва ли да изследвате? Тя идва за малко, но основните изследвания бяха в Съветския съюз. Доказа ли се там нещо научно? Изключително интересни неща в един голям компютърен комплекс. Тогава тези системите бяха по-друг тип и заемаха целите зали като за студиото, компютрите. Но снеха нейните параметри. След това се направиха опити да се направи робот, който да въздейства върху човека. Генетиката много силно се развиваше. Сега вече от ретроспекцията на миналите 25 години. България не е бедна страна. Имаме злато, и то в огромни количества, някъде на 13 000 тона ресурсно злато. Ние живеем на тени зони, разломни зони, които излизат точно от мантията, магмата, без силикатните структури, където са, например, стандартните вулкани. От тук излизат газове и най-важното е зоните на дълголетието се намират тук. България. И трябва да ги активизираме, защото някога, преди 8000 години, тук хората са живели доста дълго, както в момента в Абхазия. Там един мой приятел казваше: на Кавказе ражаят на 90 лет. Това е доста силно. Има наистина баби, трудно да се каже, на 139 години последните си деца ги раждат на 105. И се намират от среща, където за съжаление се води война в момента. Сочи, Гагра, Сухуми. Това звучи много невероятно. А при нас ги има също. Странджа Сакар, там където са всички древни светилища. Има такива хората, зони. Значи орфическите общества, които са работили за дълголетието и здравето на сомата, на тялото на човека. Вахханалиите не са били някакви само сексуални разюргездани орги, те са били методика за дълголетие. Комплекси, които сега съвременната наука, генетика и така нататък, тук в нашия колектив е професор Цанко Яблански, водиш катедрата по генетика към Тракийския университет. Работиме с академик Атанасов, института по генетика към БАН. Помислете си, една дрелка с мощност 600 вата, какви неща може да пробие. Да. Същата мощност при нас се получава на всеки един квадратен метър
И хора, които имат такива особености, свалят своето вътрешно електрическо съпротивление. Квадратен метър или сантиметр? На квадратен метър. Това са плътностите, които ни дава Слънцето. Слънцето, да. Могат да се концентрират чрез промяна на оптичните свойства на въздуха. Защото на човешкия организъм му е дадено възможност да живее дори над 400 години. Това звучи също доста. А ние срамота е, когато човек е станал някъде на около 55-60 примерно и набрал знание и му остават още 10 години живот и свършва. И свършва. А по-добре е, като ги гледам там господата от Абхазия, те са една малка зона, 8-9 хиляди квадратни километра. Там на половин милион души население, 30 хиляди са над 105 годишна възраст. И на какво се дължи това нещо? Ако ги извадят от там и ги закарат в Москва, живеят 70-80 години. Значи на нещо... Значи зоната, а при нас една успоредна ивица на Черно море, нашия тук бряг, като започне от Странджа-Сакар, да, реката Велека, Кусти, Граматиково, бившото Грудово, сега Средец, Болярово и така нататък, тук към Приморско региона, включително се излиза вече горе на Шабла и Доран Кулак на север, през Силистра, частично Шуменското плато, където е Мадърския конник. Въобще там, където има древни тракийски светилища, древноегипетски светилища, защото тук древните богове Озирис, Тот, Мин, Бастет, това е била част от тяхната структура. Аз трудно мога да ги нарека богове, просто те са били хора с много знания, с технологии, с всичко. Посветени, както им казват, може би. Еми посветени, това е достатъчно. Да. И говорихме за земите, току-що им дигнахме цената на земите. А, това е вече тежък проблем. Значи, да, те си изборените селища има някакви разломни зони. Сега, така, значи те са не на всички места. Не на всички. Разломни зони, откъдето излиза Хелий 4. И сега в момента към Министерството на здравеопазването се подготвя лабораторна мобилна база, с която наши експерти да могат да определят вече с точност зоните, където и там да се изградят бъдещи спа центрове, хотели, но не едно всичко да бъде регулирано, така че да не нарушим нативната природа. Да. Защото ако я нарушим, отиде дълголетието. Видяхме Слънчев бряг, какво стана? Виждаме какво става и на юг към Созопол. Тоест, границата между хармонията, между човека и природата е много, много тъничка. Тя е остря на нож. И ако се прехвърли едното или другото, се плаща с късия живот. Късия живот. Това е добре казано. Богатството е време, може и да е временно, може да е постоянно, но късия живот е нещо много неприятно. Човек живот не може да си купи с колкото и да е богат, ако... А съвременната медицина мъчи се, естествено, но и природата си има своите тайни. А да, те трябва да са комбинирани. Добре, всичката тази информация, как успяхте да я съберете? Ли това са плод на дългогодишни изследвания? Сега, първо имах шанса да работя в научен отдел на Металхим на български военно-промишлен комплекс. Много секретни разработки минаха през там нашите колективи. И не се ли представявате сега да говорите за тези неща? Ами, до 97-ма година бях в секретност, казано простичко. Руснаците разсекретиха някои неща. И когато живее човек в такава среда, той се едно, че се намира в една матрица, в която непрекъснато се блъскат. Матрица на дълголетието. Обновяват се ДНК-то. Унищожават се микроорганизмите, което говори за стерилност. Да. Освоява се енергията от Слънцето изключително добре. Човешки организъм при репликиране на клетките, там геномите могат съответно да дадат някакви дефекти, но като има матрица за сравнение, и тя го държи винаги в добро състояние. Стволовите клетки вече работят, нали, от тях раковите мутанти са по-малко. И от тук нататък вече едно стъпка към разбиране на защо може да се живее дълго. Хармонизацията означава човек да му е добре.
Да не боледува. След като му е добре, не боледува, бизнесът му да върви добре, със съзнанието да си е. Вярно, винаги има текущи трудности, но те, когато е в една кондиция, съответно с добри приятели около себе си, спокойни хора, защото е много важно средата, не може зона на дълголетие за един човек. Да. Абсолютно. Тя е колективна. Поне едно 20 хиляди квадратни километра площ трябва да има там, за да могат да живеят едно, поне едно 300-400 хиляди души, които да се чувстват комфортно. Хармонично. Ами ето сега и на Запад се опитват нещо подобно да създадат, макар че те пък нямат тези природни условия, но се стараят. Не може човек да бъде щастлив, когато около него хората ровят кофите за бакло. И оттам нататък и биоенерготерапевтите, защото доказахме, за разлика от доцент Четерев, който когато беше на власт, прекара един отвратителен закон за здравеопазването, в който изключи и каза, няма такова нещо понятие биополе, защото било много слабо, а не знае елементарна физика, че когато в една електрическа верига, дето има електрическа лампа, се постави едно мощче от някакъв проводник, става системата на късо. И точно където се укъси, огромен ток тече. Може да стигне до 1 милион ампера на квадратен сантиметр. И точно тези възможности ги има и човешки организъм. Йонните потенциални градиенти в клетките ни, в митохондриите и клетъчните мембрани, йоните натриеви, калиеви, това са калиево-натриевата помпа са, за нервните процеси. Проводниците на електричеството. Те не са само проводници, те са генератори. Не, аз опитвам се да го обясня на зрителите по начин по-безпрем. Да, но те работят с потенциален градиент 150 000 волта на сантиметър. Светкавица е при 300 волта на сантиметър. Това е доста, доста по-голямо. Значи говорим за наистина квазиплазмено състояние. Поне 1% от човешки организъм на ден минава в квазиплазмено състояние. И взаимодействието му с кондензатора между ионосферния слой и теоричните токове под земята, е много силно и може да даде пробив. Аз за това, например, им казах на, от Бялото братство, им казах, внимавайте, когато правите кръг там, защото Петър Дънов има големи способности. Това могъл да ги предпази. Второ, нашите нестинарки и нестинари, в краката си де-факто има топлинна тръба, която пренася топлината, тя е с 800 градуса температура на въглените. Тя е малка. Не е малко. Много бързо, около 10 000 пъти по-висока скорост на топлопроводност, отколкото на мета, на меден проводник, 10 000 пъти по-бързо. И оттам минава през мозъка, излъчва се във вид на микроволно вълъчение и понякога смущаваше на времето, когато имаше радарни станции на Атия. Смущаваше Атия. Като има нестинари, смущаваха Атия. Точно. Това черните магии са нещо много неприятно. А от научна гледна точка може ли да изясните този момент? Веднага ще ви кажа. В главата на човека има същия GSM, който ние си носим на кръст. Само че е много по-мъничък и е биологично направен. Епифизата съдържа такава структура за връзка. Там кодовете са на генетична основа, т.е. на ДНК. В съвременните GSM-и антенката е с живачна кварцова такава капилярка, защото живака много добре предава гигахерцовите излъчвания. Говорим за към 4 гигахерца частота. Доста високо частотно излъчване. И сега някой взема живачен термометър, взема косъм от човек, нокът и така нататък, където ДНК-то е много добре запазена, съхранена. Тя може и хилядолетия да издържи, да, може по този начин. Индивида да изчезна, да умре. Активизира го с кодове чрез собственото си тяло. Значи някой ходжа мога го направи, той нищо не разбира и нищо не знае. Обаче му е даден инструмент в тялото. Да. Е, това е неприятното. Активизира го, пуска го там в някаква среда, където влиза в резонанс с геопатогенната среда, телорични подземни токове и така нататък. Вълновия канал отгоре, ионизационния слой ни дава възможност да огъваме направлението на електромагнитните вълни. Те обикалят около Земята, по него като огледало се отразява. Да, моментално се. И имаме далеко действие.
И където и да и се намира индивидуал. И където влезе, значи, как работи GSM-а? Отгоре имаме спътник, радиопредавател, излъчва в цифров сигнал, оттам усилвател, пуска го обратно във всяка точка на Земята. GSM-а винаги е на прослушване. Да. Щом се спадне цифровия код и се включва. Същата работа и с главата ни в нас. Човека където и да се намира? Съвпадене му цифровия код на генетично ниво и честотите са някъде добре, че са още високи за нашата радиоелектроника. Към 35-40 ГГц стигат. Само за много специални устройства са декодира. Но след време, след 10 години, както върви електрониката, токовиш, че влезе това и стават и хората тогава вече и ракови заболявания масово могат да се пренасят. Тази тематика е наистина много голяма. И тук на бургаските зрители искам да им вдъхна един такъв светъл лъч на надежда, защото тук се намират древни светилища, които лежат върху зони на дълголетието. И ако са достатъчно разумни, си запазят природата и вмъкват човека като жилищен фонд, разумно, деликатно, говоря, да се изградят хотели, но не някакви мегакомплекси, а на всяко светилище да има нещо приятно, където човек да отиде, да поживее малко, да поеме тази енергия на природата, силата й, за да живее дълго.